Здравейте. Бързаш. На къде? Събуждаш се, отваряш много бавно очи, ставаш и тръгваш да ходиш, да тичаш, да следваш, да преследваш, да бягаш, да бягаш, да бягаш, да бягаш от себе си и към себе си. Благодаря ви много.
вечната тема с косата. Ами, много се радвам, че имам възможност да ви разкажа тази история. Историята за тичащия човек, който му е трудно да се спре, дори когато спи, дори когато мълчи и си стои на място. Трудно му е. Поне на мен ми е трудно. И един ден този човек, докато си потичвал, сменял превозните средства, бягал, следвал, преследвал, без да иска спрял. Той не обичал много да спира. И чува една приказка. Вълшебно листо. Тогава, в това време, нямало вече нищо зелено, освен това листо, което можело да лети. И то казало: момиче, тя се казвала Арония. Арония, искаш ли да те заведа на каменния бряг, за да видиш за първи път последния залез? I'm not sure love keeps his steers from far. Since I was a child, I feel the deep of his love. What keeps his tears from falling down? Since I was a child, I feel the deep of his love. Чакай малко. Защо да е за последен път първия ми залез? Ами защото Арония... Вие, хората, се погрижихте за това ние, листата, да изчезнем. Това е много тъжно, помислила си Арония. And I read... Накрая Арония заспала.
На следващия ден се събудила в легълцето си, на което легло за щастие имало един фикус. Оказало се, че това било един сън. Но се попитала дали точно натам не сме тръгнали. I'm not sure what gives his tears from falling down. Щастлива, че имах възможността да ви разкажа тази приказка заедно с неделя, която, както сами видяхте, рисува станца си. И какво искам да кажа? Последната седмица, десетина дни, в които знаех, че ТЕД предстои, обмислях под какви ли не агли, как, какво да кажа, какво да изсвиря, да изсвиря ли нещо изобщо, да говоря ли изобщо, тъй като осъзнах, че ми е доста трудно да говоря пред хора. Всъщност, даже много по-трудно от всичко останало. Явно, когато човек свири, пее, танцува или каквото там си е избрал, застава зад тази маска и може да скрие притеснението си и срама си. Но си казах, може би, защото точно толкова ми е трудно, трябва да опитам. Ами, аз си мисля за тичащия човек и за приказката, която той чува, и си мисля дали той си мисли и дали той си дава сметка за това, което е чул. За жалост обаче, той за много кратко се замисли и продължи по своя път да ходи, да тича, да бяга, да свири и да танцува. Thank you.
understand. I do need a friend just to understand me. Забелязала съм, че когато аз се притеснявам и вълнувам и цигулката ми се разстройва, не знам дали има някаква връзка. Предполагам има. Казва, че има душичка. Всеки инструмент. Както сами чухте и се досещате, нашия човек толкова много се самовглъби в собствената си история, собствения си проблем, който винаги е голям, искам да кажа. Не така е. И че забрави доста, доста неща, забрави да яде, забрави да пие вода, забрави да ходи на планина, забрави да се вижда с приятелите си, до един момент, в който вече стигна дъното, проби го, излезе от другата страна на земното кълбо, мисля, че някъде около Нова Зеландия, видя, че не му е мястото там и се върна обратно и каза, добре, чакай малко сега. Помня, че трябва да дишам равномерно. Сигурно се чудите защо го казвам всичко това. Ами, като всеки човек, и аз съм плувала до там, потъвала съм, падам и не потъвам, или потъвам. И си спомням, че имаше един момент, в който се качих на един връх. То даже не беше точно връх. Една малка планинка. Погледнах така небето, дърветата, себе си. Видях, че може би е по-простичко. Може би смисъл е в това да се върнеш към себе си и после пак обаче да дойдеш навън. Да направиш нещо, което искаш, в което вярваш. Да обичаш. Kisim liče, kisim liče.
Благодаря ви много.